Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 39 на нашата поредица на FIFA 23 Ultimate Team. Днес имаме 10 мача от FUTCHAMPS, които трябва да изиграем. Аз направих едното SBC от ATIA, сега ще го отворим пакетчето да видим какво беше. И е спуснали Nations Dynamic Duo, Alfred Duncan, който между другото на FM пак беше много добър. Очаквайте, скоро Football Manager се завръща. Така че очаквайте и това. Мисля да забавя малко кариер мода, защото ще идва Football Manager скоро. Затова мисля, че ще е по-интересно малко разнообразие да има. Ако искате и кариер мод, и това ще го има по-нататък, но съм замислил и за там едни други така интересни неща. Джаси също го има, който е Еммануел Джаси. Не знам, този футболист не го знам толкова добре, но Алфред Дънкан го знам, че мисля, че една хубава опция ще бъде. Medium High, ляв крак. Мисля, че ще го комплитна, защото... Абе, изглежда ми много добре. За италианското първенство изглежда много добре. Здравичак е, бързичак е, ленгти мода е с архитекта, но не мисля, че му дам архитект. Най-вероятно ще му дам шадоу и ще стане един перфектен халф, защото той има хубав дриблинг, хубав пасинг. Наистина е много добър халф. Така че най-вероятно ще го направим. SBC-та няма нови, освен това, което е за daily login upgrade, нещо си. Gold pack мисля, че трябва да е. Или... Gold Pack, точно така. Сега ще го отворим и се насочваме към Rivals, към FUTCHAMPS, защото имаме още 10 мача да изиграем тази вечер и да си отворим наградките. Марио Руи, Дост, Жота, нищо интересно. Станислав Черчесов. Няма човек, който да прилича в играта повече на комунист, отколкото е то. Също EA, значи само да добавя, EA са пуснали топки. Топки за 70к. Да взема 5 топки. Аз имам 2. 70к не мога да дам никога за тия топки. Макар че джабуланито е уникално. Най-яката световно първенство топка според мен е джабуланито. Имах една като по-малък. От тук всичките само не съм имал бразука. Имах такава триколоре. Имах Февернова. Имах и Теймгейсли. Какво е тази... Те бяха много здрави, ни кожени, много тежки, като спаднат леко, влизаха много яки парчета. Джабуланито беше по-лекичка, като че ли ми се струва, ама може да не съм оригинална, не помня. Но джабуланито беше много яка, като излезна, изпълням, че им беше много интересна. Та топка ми е някаква бонус, не ми е нещо специално, но тази също беше уникална, тази беше много яка и джабуланито също беше много готина. Тъй хора, quick селнах два информа, сега ще ви обясня защо. Тука има един Season 1 Review Pack, който знам, че с Coins не се отварят пакети никога, но просто ще го рискуваме. За вас го правя. Аз ще ги играя на тия 100k Coins. В момента не ми трябват играчи никакви, които да закупя. Имам доста, които мога да продам. Купуваме го и се надяваме на нещо вау. Untradeable са всичките. Англия, Фоден, Германия, Сюле. Добре. Много добре. Мисля, че много добре. 88, не знам колко пари върви той. Бен Йедер. О, Соле, колко пари е? 33к. Отиваме към Rival Champs. Окей, първият ни реален опонент, тъй като предишния беше с бронзов състав и просто излезна. Сане, Дълглиш, Мартинес, Ришарлисън. О, Дълглиш, той го е купил, защото беше 86 максимума на легендите, които може да се паднат от Icon пакета. О, Халанд! Халанд! Извади го пак. Малко ми е увеличен звука. Просто искам да ги чувам. Да ги чувам феновете, защото... Хубаво, много хубаво голче. Прехвърлящо, спокойно, уравновесено. Халанд! Сорлот! Вау! Лицата с уникален пас към Валверде. Валверде! О! Това е 0. Уравновесено. Знаех си, че ще влезне да покрия първи удар. Ще центрираме сега с Орлот. Халанд! 3-0.
Центрирането по принцип беше за долния играч, зад Халанд. Ама и това става. Оле, какъв умрял гол. Гледай къде отива, брат. Гледай, човек. Аре, добре. Халанд, Стоичков. Браво. Какво беше това? Мисля, че е време да лефтва. 6 на 2. Ако можех наистина да го играя футбола така както го виждам в глад си, ще аз съм горе с Меси. Ама, за жалост не мога да го играя. Окей, вторият ни опонент, Араш Бизи. Лорис, Варан, Диел, Карос, Естопинан, Парти, Обамеянг, Заха. Окей, Хаверц, доста скъп, но най-вероятно доста добър. Оу, много лошо намина. Вау! Какъв беше тоя пазове, брат? Не! Защо е бив въздуха? Ако беше по земя, ще да я справя, но паса беше много круто. О! Това пас беше хубав. Когато имаш ляв бек от лявата страна, с ляв крак, който да центрира, е по-добре, отколкото да имаш някакъв с друг как. О! Халанд! Сорлот! Обожавам копанията. Ако не сте забелязали, обожавам ги. О, Халанд! 3 на 1! Очакваше горе паса, ама не беше горе паса, беше долу. Аре, лев се. О, ще прави смени. А, не. Няма да прави смени. Момчета, днеска обаче геймплей е по-респонсив. В смисъл, по... вече се случва това, което бих искал да се случва. Не знам на какво се дължи, може би, защото играе късно вечерта... Не знам, може би интернета ми е по-добре, не знам хора. Не знам на какво се дължи наистина. Гол. Ей, много лошо ме вратна. Стоичков! Айде! 1-1. Попичема нереален късмет. Айде сега Халанд долу с глава. Виждам я. Кеза! Наказваме. Кеза. Как бе, брат? Не бе. Това е нереално, бе, брат. Как я овладяха Кими пред Варан така, бе? Аре! Халанд, фани го това. Това го фани. Айде. Ерлинг Халанд. Мисля, че заслужена победа. Аре ся. Айде. Заминай. Преси, мреси цял матч. То беше нормално да има някакви изморени играчи накрая, бе, човек. Това не е реално, то цял матч пресира. Три си на 15 интерсепшън, двойно. Следващият ни опонент, Равенна FC. Донарума, Варан, Раухо, Кансело, Кеси, Валверде, Донован, Меси, Инсиние, Креспо. Доста хора ползват Креспо напоследък, забелязвам. Бейби Креспо трябва да е това. Моля ви се, ей, пачнете го това. Колко голове тривела влизат в реалния живот? Кевин, айде! Те преси. Много умрял гол.
О, аре, ицта. Ицта. У, тука ще пром. Е, то па то. Аре, бе. Еее. Преси, мреси, тука не мога. Аре, изчезвай. Следващия. Толко положение имам, трябваше да го бия до сега. Следващият ни опонент, Елзозат. Се изправяме срещу Елзозат. Дунарума. Всички имат Дунарума. Аз за какво съм мъча с други вратари? Не! Добре, бе, брат. Фания, бе. О, много хубаво центриране. Ей! Та, сам си го вкарах това го. Аре сега с Орлот. Е, брат! Дай му червено, бе. Сам срещу вратаря излизах, бе, брат. Ех, много лошо. Е, да! Да! В него ще падне. Човек по-малко е, брат. Излизах сам срещу вратаря. Е, да. Човек по-малко. Не мога да повярвам. Той играе по-хубаво, аз второто по време го мачкам цялото, когато му дадаха червения, за да играе по-хубаво. Това е просто, не знам. Блъска с Менди и го изпреварва. Опонента не беше лоша, ама... Голям късметлия просто. Следващия ни опонент, Ла Фифа Расата. Окей. Интересен отбор. Ренато Санчес. Доста хора го... Го. Майко то Стърлин, какво дърво е направил, не знам. Не мога да направя нищо. Той, аз нямам удар, нямам. Нищо не мога да направя. Джи Сунг Парк взима висока топка на Рудигер. Аре бе, брат. Ехе, алелуя, брат. Да не блокира един пас, да не блокира един удар. Пах ти спасянето, брат. Как ще го предскажи това, бе? Не можа да го победя, момчета. Опитах, но... Не става, просто беше добър опонент, просто някаква преса, дето не мога да направя нищо, сега ще видите за какво стана, просто. Tackles. Interceptions. Добър беше. Следващият ни опонент, Кратер FC. Остават 3 мача след този май, с този, не знам, хора, спи ми се. Мбапе, Роналдо... Ох, тук ще бъде лошо. Оу! Не, не, не. Варан, а така. Не! Варан, Варан! Варан, защо ми сменяш? Избрал съм си Варан. Сменя ми на Стърлинг. Айде! Направо не знам как я извади тая, бе, брат. Това Дунарума е нереален. Сорлот? Айде! Викнах го, за да си помисли, че ще играя късо. Аре, Габи. Ти си батьо. Ти си батьо. Десет пъти минава покрай моя играч и никой няма да се протегне да я вземе, брат. Това е просто нереално.
измъчената победа направо. Ще оплешивея, човек, аз някакви нервни кризи получавам тук. Той има 3 удара в вратата. Остават ни 3 двубоя, от които трябва да вземем 2, ако искаме да вземем този ранг, дето е с 60-те точки. Не знам дали ще успея, ще видим, ще пробваме, тъй като имам време. Не е толкова късно. Късно е, но не е толкова късно, така че... Ако загубя първите 2 мача, разбира се, няма смисъл да играем третия, но да. Ти тъпото готче, брат. Едно и също прави, подава си я там в центъра. Дуспа. Леле мале. Леле мале, леле мале. Той Роналдо не мога да изтърве това. Може да изтърве. Аре, стига, бе, брат. Къде излиза вратаря ми? Како търси там, бе, брат? Къде ходи той идиот, бе? Какво ще излезнеш да я буксираш ли, какво? Бах ти простотията, тия гол, бе. То не може да му вземеш топката, никак си на тоя пич, бе. Това е много добър. Ари, брат, какво става? Защо ни бие? Добър беше опонента сега. Може би най-добрият играч, дето играх тая вечер. Много добре владееш топката, аз не мога да направя нищо. Наистина беше добър. Признавам си, то си беше добър. Това ще е или последният ни, или предпоследният ни двубой, тъй като реално ако го вземем... Пах ти отбора! Кевин! Аре! Купи си още един информ. Ах, мамка му. Стига, бе, брат. Аре, стига, бе, брат. Кът не мога да вкарат и ползвате и тази простотия всичките, бе. Аре, Кевин! Аре! Ай, накрая. Бати умрявата игра. Направо няма да коментирам. Едно и също. Цял матч. Цял матч едно и също. Вижте, вижте ударите. Вижте, вижте цял матч. Погледнете. Това е смешно, бе. Дадах един матч накрая. Просто съм разочарован, защото... Това беше много смешен. Аз много мразя и такива опонент. Никво игра, ни абсолютно нищо не игра. Просто бише така постоянно и те му се получиха 3 удара, 4 удара. Нормално. Тя играта е бъга. Той има играчи, които могат да ги направят. Той има Мбапе, Информ, Информ Халанд, Информ Салах. Той има 10 милиона отбор. Нормално да му се получат 2-3 удара. Абсолютно нормално. От тук ще вземем Озимен, защото поне е юзабъл. Мисля. От тук ще вземем Вела, защото е най-висок оверал. И най-вероятно тия ниските оверали ще ни се паднат от пакета. И другия, който ще взема, ще бъде Талиафико. Нормално. Очаквано. Озимен съм окей с него, защото той поне е юзабъл, мога да го ползваме. Нека да видим какво друго ще ни се падне. Стор. Имаме 3 неща.
Ultimate Pack, Rare Players Pack и Premium Team of the Week. Ще отворим първо Premium Team of the Week. Нека да видим какво ще ни се падне. Дори не е борт. От тук поне имаме 30к. Ще ги сложа в клуба, тъй като сега не ми трябва коин в момента. Rare Players Pack и Ultimate Pack. Rare Players Pack отваряме сега. All Gold, All Rare, всичко фул играчи. Уу, Inform. Швейцария, Кобел. Ми, окей. Можеше да е по-зле. Определено можеше да е по-зле. Той колко пари върви? 17к. Не е зле. Рубен, нямаш клас така. Очаквах просто, разочарован съм, защото то последния матч нямаше. Буквално нищо не можех да направя. Той имаше 15 корнера, то нормално да вкара 2-3 гола. Просто играта е супер траш. С тия финес. Как 83 от Ultimate Pack-а, бе, брат? От 30 rare играча ще ми даде... Боже господи. Еми, това е, хора. Това беше. Наградките супер, много добри, перфектни наградки. 40к ще направим от наградите. Дори не знам какво да кажа. Надявах се на по-висок финиш, но не беше лош. Аз играх добре тази седмица. Предвид, че през седмицата беше много за геймплея, тази вечер беше окей. Няма смисъл да плямпам излишно повече. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се, че ви е харесал епизода. Пишете в коментарите, ако вас ви дразни, когато има нещо, което е прекалено OP, както са тези външни фалцове. Това просто е нереално. Не знам и аркадна ли искат да играта, реална ли искат да играта. Не мога да ги разбера, защото и двете не им се получава. Ако искат да е реалистично, направете го реалистично. Примерно шанса на едно такова е 1 от 10 да влезне. Не 7 от 5 да влизат, разбирате ли? Всеки беше толкова близко. Той има шот мапа, видяхте, буквално като два ташака от ляво и от дясно. И той би, нормално да влезнат. Просто... Ме дразнят такива раути мене. Но, може би беше по-добрия, щом победил явно. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро.